Сега връщаме се към темите у нас. Предстои конгрес на БСП. Наблюдателите обичайно следят с повишен интерес форумите на партията. Те обикновено са заредени с напрежение заради честите опозиционни гласове в партията. Така или иначе, конгресът днес ще трябва да вземе важни решения, да очертая пътя на социалистите към изборите за евродепутати и да решава и други проблеми. Включваме сега Кирил Добрев, едно от лицата на БСП. Ще го включим от НДК, където след около час се очаква да започне форума. Добро утро, господин Добрев. Кажете, спокоен конгрес ли очаквате днес? Слушах с много внимателно вашия анонс. Направо съм впечатлен, да. От какво? Очаквам един... от анонса, който направихте за напреженията, за всичко, което се случва около левицата. Обичайно така изглеждат конгресите на БСП. Да ви кажа честно. Аз се изключително много се радвам, че така и медии, и обществото е фокусирано в конгресите на БСП. Те винаги са били важни и определящи. Те винаги дават насоката за развитие на страната през следващите години. И това само може да ме радва. Дайте да говорим сега сериозно. Очаквате ли наистина критични гласове, сериозно, господин Добрев, да чуете днес в залата? Напоследък, като че ли атаките бяха фокусирани повече към госпожа Нинова, към обвиненията, че така по-авторитарно води партията, че избутва знакови лица в по-задните редици. Очаквате ли обаче днес да чуете критики по същество за политиката на партията, за посоката, в която върви? Значи... Слушам ви. Радвам се, че първо, ние имаме конгрес. Конгреса изисква дискусия, дебат. И имаме два изключително важни документа и това е визия за България и платформата за европейските ни избори. Днес е финалната част от един дългомесечен тур, който правихме и страната и днес конгреса ще успее да приеме своите документи, първата политическа сила в България. Най-важното обаче е, че нашите конгреси имат дискусии, дебати. Ако си представяте, ще проведем оперативка, каквато проведе ГЕРБ преди две седмици, просто няма да стане. Днес нещата са съвсем по друг начин. Ние сме друга партия. Понякога критиките ви, вътрешнопартийните разправи са по-скоро във вашите глави. Днес ще има един сериозен дебат и смятам, че темата лидерство няма да бъде поставена. Темата лидерство не. Темата посока обаче. Аз питах по-скоро за нея. Например, днес очаквате ли да бъде поставен въпроса, а и да си говорите открито за това, защо при положение, че има толкова скандали при управляващите, толкова скандали при техните коалиционни партньори, по-скоро ГЕРБ вървят надолу в подкрепата на избирателите, отколкото вие да се качвате нагоре към тях. По-скоро те слизат към вас, а не вие да вдигате проценти. Би трябвало да е лесно за една опозиция в тази среда да увеличава подкрепата си. А при вас не се случва. Защо? Ако искате, може да поговорим за това. Давайте. Първо, всички така социологически агенции, близки до управляващите, последният месец не съобщават проценти, ако ви прави впечатление. Всички казват, че силите са изравнени. Убеден съм, че при едно обективно социологическо проучване, при избори днес, БСП е първа политическа сила и кое ме кара да мисля това. Ситуацията е същата, като след президентските избори, преди парламентарния вот, преди две години. БСП има подкрепа над 950 хиляди глас. Но никой не отчита така наречения протестен вот, който буквално ще се изсипе в изборния ден. Днес нарастват хората, които няма да гласуват. Днес нараства недоволството от ГЕРБ. Обаче, но никой до този момент не може да каже тези хора къде ще... Защо мислите, че този протестен вот обаче ще се изсипе под формата на гласове за вашата партия? По няколко основни причини. Първо, БСП е единствената алтернатива на това управление. БСП е единствената партия, която излиза с програма. БСП е единствената партия, която повече от една година е сред хората. И аз съм на пулса на общественото мнение. И гарантирам, че към днешна дата БСП е първа политическа сила. И най-накрая, ако има агенция, на която вярвам, това е агенцията Бойко Борисов Интернешнъл, който точно преди две седмици, точно от това място, 50% от изказването му беше свързано с БСП. Светваше сини, червени лампи, обясняваше какви сме. За да имат
това притеснение в него, аз съм убеден, че не просто социолозите, обективните факти са такива, че ние сме първа политическа сила. Добре, казахте, че напоследък агенциите, цитирам вас, близки до управлението, не дават проценти. Разбирам, че вярвате на изследването на Юрия Сланов, който пък е близък до вас, който ви даде лека преднина. Не е било само за, как се казва, за настроение преди конгреса и за самочувствие пуснато това изследване. Вярвате наистина, че сте с преднина пред ГЕРБ. Ако не се лъжа, преди две седмици имаше друга агенция, която не е близка до нас, която също даде преднина с 0,2 пункта за БСП, но обявиха равни резултати. Вчера имаше ново проучване от Тренд, който умишлено не казаха от Тренд проценти, защото виждал съм листа, там също водиме с 0,5%. Сега, аз разбирам така, опита за създаване на медийна среда, на медийно усещане за това, че БСП няма шанс едва ли не. Пак казвам, изборите са много скоро. Хората ще покажат какво мислят към политиците и особено към нашата партия. Сега, вие тръгвате към тези избори в малко особена ситуация за вас, заради обвиненията срещу Елена Йончева. Предполагам, споделяте обвиненията на вашите съпартийци, че става дума за политическа атака срещу нея, в която прокуратурата се участва. Споделяте ги, нали? Разбира се. Имате ли отговор на въпроса как се стига до момент, в който в една демократична държава е възможно управляващи и прокуратура да мачкат неудобните за тях, защото вие това казвате, нали? Как се стига до един такъв искрено момент? Искрено вярвам в независимостта на българските институции и в тяхното дори нежелание, дори опит да не правят да се бъркат в политическия процес. Елена е автора на много от разследващи материали. Елена е символа на борбата с корупцията в нашата държава последните две години. Затова силно се надявам, че няма такава връзка, за която вие говорите. Вашите съпартийци говорят, не аз. Проблема е, че ако такава връзка има... Притеснен съм от факта, че понякога политици от управляващото мнозинство произнасят присъди и се държат като прокурори в залата и информацията за Елена излиза първо при политици от ГЕРБ и след това чувам същата информация от прокуратурата. Това е нещо, което ме притеснява. Но силно вярвам... Спомнете си случая с Делян Добрев. С Хасково гейт. Делян Добрев произнасяше присъди и прокурорски решения от трибуната на Народното събрание. Той обвиняваше Елена. Той говореше за тези офшорни компании. Говореше за безумни измислици. И това беше много месеци преди прокуратурата да излезе с каквото и да е обвинение срещу нея. Тази връзка между политици ме притеснява и прокуратура. Иначе, дума да няма, вярвам в независимостта на българската съдебна система. Аз обаче ще цитирам вашия колега Антон Кутев, който през седмицата каза, как се оказва така, че политическото въздействие може да мине през прокуратурата, е един от най-големите въпроси на държавата в момента. Прав ли е господин Кутев? Това е ли един от големите въпроси? И той ще бъде ли въпрос за вас и извън казуса Елена Йончева? Всичко, което е свързано с политическата дейност на БСП, минава през нас. Няма шанс някоя институция да се бърка в политическите процеси в България. Още повече, Елена е едно от лицата, които се спряга за водач на листата на БСП. Ние няма да позволим и, вижте, това, което най-много ме впечатлява, че само за последните 48 часа Елена има над 150 хиляди човека, които я подкрепят в Фейсбук. Десетки организации излезаха в нейна защита. Това ме кара да вярвам в нейната невинност.
Добре, така или иначе казусът е интересен и чисто политически по друга причина, защото вие до сега винаги сте изглеждали по-скоро съмишленици с ГЕРБ, когато става дума за съдебна система, за промени в Конституцията, част от тях и така нататък. Това ви поставя в интересна ситуация. Споменахте обаче листите и името на госпожа Йончева. Кажете сега, прокуратурата по-скоро ще спъне евентуално нейно водачество на евролистата на госпожа Йончева или напротив, уплътнява една такава идея и я прави по-популярна в партията, според вас? Аз не съм привърженик нито на едната, нито на другата теория, да ви кажа честно. Още повече, на нас ни предстои един дълъг процес. Отутре започват номинациите в страната. След месец и половина Националния съвет ще има възможност да гласува и да подреди листата. Да, безспорно, Елена Йончева е едно от най-предпочитаните лица за водач на листата в БСП. И това го казвам не просто от социология, от срещите, които съм имал по страната. Аз мисля, че тя няма нужда от реклама. Както казах преди малко, Елена Йончева е лицето, което води борбата с корупцията. Тя е олицетворението на тази битка и за това са всички политически атаки срещу нея. В този смисъл тя не би ли била по-полезна в България, отколкото в Брюксел? Тук вече искате да говорим за стратегия. Нашата идея за европейските избори е да превърнем европейските избори в обществен вод на недоверие срещу това управление. Така че позволете ми да си шариме с кандидатите, както ние смятаме за най-добре. Добре, и в рамките на тази стратегия представяте ли си лидера на партията Майка, на партията на европейските социалисти, втори в листата на БСП за евровод? Това допускате ли го? Не, аз не мога да си представям нищо. Пак казах, 180 човека имат възможност да гласуват и да подредат тази листа. Ако питате дали ще имаме служебно спуснат водач, не, няма да имаме. Но и единственото място, където си представям лидера на европейските социалисти, е в листата на БСП. Не и като гражданска квота в листата на ГЕРБ. Днес ще говорите ли за това? Защото очаквате и такава шега излезе. Да, да. Очаквате ли днес тази тема Станишев или Елена Йончева начело на листата да разгорещи страстите в залата? Не. Първо, такава тема днес съм убеден, че няма да има, по простата причина, че 860-те делегата са изключително така партийно, грамотно подготвени. Те знаят много добре, че днес приемаме управленските документи, а подредбата на листата и имената започва и стартира от утре тази кампания. Добре, господин Добрев, нещо, което може да ви прозвучи малко като виц в събота сутрин, обаче снощи гледах Цветан Цветанов в Панорама и го чух едва ли не да защитава Сергей Станишев, да говори за него като за най-разпознаваемото лице на БСП в Европа, да пита защо се отдалечавате от ПЕС. Шегата на страни, тази тема може да се превърне в кос на вашите опоненти в тази предизборна битка. Предполагам, че си давате сметка за това. Напълно. Не съм гледал Цветанов, но четах след това през съобщенията. Вижте, смятам, че БСП има достатъчно защитни механизми в себе си и знае какво да прави и с водача, и с подредбата на листата. Що се отнася до европейското лице на БСП, за което се опитваше Цветанов да прави намеци, искам само да припомня, че президента от БСП разписа договора за членство в НАТО. Министър-председателът от БСП разписа договора за членство в Европейския съюз. И всякакви опити за внушение от страна на Цветанов са нелепи. Добре, да оставим Цветанов настрани. Вие говорите срещу Истанбулската конвенция, срещу пакта за мигрантите на моменти. Госпожа Нинова е обвинявана, че говори в стилистиката на Виктор Орбан. Вие като евроскептична партия ли тръгвате към тези избори? След това, което ви казах, мислите ли, че сме евроскептична партия? Ако евроскептицизма минава през това, Европа на две скорости, разделени на бедни и богати, ако евроскептицизма минава през това, ние да едеме боклуците, а качеството на храните в Европа да е различно, за нас второ качество лекарство, а там други, ако това е евроскептицизма, да, ние сме евроскептици.
Ние сме партията, която ще защитава националните интереси в Европа. Разбрах ви, бяхте ли на парти с нощи? Ми, минах да видя колегите. Станишев беше ли там? Разбира се. Добре. Какво празнувахте между другото? Ден преди конгреса, не трябва ли първо работата, после партито, купона? Сега, или при вас обратно? Това е като с социологическите агенции и това е с всички внушения, които искате да направите. Обикновено... Какви внушения попитахте за партито с нощ? Не, само секунда да ви кажа. Да. Обикновено от Силистра, за да си в 10 часа в София на конгрес, трябва да пристигнеш предната вечер. Всички тези хора са настанени в хотел. Логично е към този хотел да вечерят. Ако трябваше, си носят сандвичи от Варна, няма никакъв проблем. Не става дума за това. Исках да ви питам за настроението с нощи по време консерви, на партито. Консерви, копърка. Знаково за тонуса на партията, може би. Но така, благодаря ви, господин Добрев. Успешен днес. Да, и аз. Желая днес на вас и на делегатите на конгреса. Какво следва?